Добра среща, приятели! Що е той етрополски лакуме? А сега де апетитни, пухкави бухтички, които стават за броени минути. Една чудна закуска за зимно, лятно, есенно и пролетно време, т.е. през целия сезон от годината. Трябват ни много малко продукти и ще се убедите за пореден път колко креативна е българката, как може от нищо нещо да направи и да нахрани гладните деца и семейството като цяло. Ето с какво трябва да направим нашите етрополски лакуме. Това е на местния диалект. А другите му казват гостите на Етрополе лукумки. Това е същото название като другото. Както и да е. Вижте сега. Имаме сода бикарбонат. Тази сода трябва да се загаси в малко оцет. Затова тук съм си сложил оцет. Дали е ябълков или винен е без значение. Виждате, веднага започва пяна. Това е добре. Значи содата не е развалена. Ако не прави пяна, изхвърлете и си купете нова. Хубаво е също така, докато има течност, да сложи и солта за лакумето. Слага се малко сол. Иначе това не пречи после да ги гарнираме с пудра захар, както правя в онзи край. Всичко това разбърквам. След това слагам брашно и кисело мляко в купа. Бъркам и след това разточвам. Проста работа, стига да има желание. Научих рецептата на празника на Етрополе. Много хубаво го правят, много се забавляват. 500 лукума направихме. Иначе хората ги изядоха. Тук сега в брашното слагам и киселото мляко. И сега върху млякото трябва да сложа содата. Както си му е реда, да има кладенче и започвам леко да разбърквам. Аз винаги започвам с лъжицата, а после довършвам с ръце. Ще се получи едно меко тесто. Оставяте малко брашно, за да може да ви е по-лесно разточването на тестото. Ето така стават нещата. Обърквам и сега вече с ръце ще доумеся. Аз винаги предпочитам тестото да го меся в купа или в тава, защото по-малко се цапа плота. Иначе, знаете, остават едни лепкави парченца тесто, които после по-трудно се изчегъртват. Така съм изчислил рецептата, че точно всичко да се получи от първия път. Ето тази прекрасна топка. Сега ще я разточа. Тестото е лепкаво и така трябва да остане. Не се подвеждайте, че трябва да стане твърдо и да го месите дълго. Иначе няма да станат нашите бухтички, наричани още, както казах, лакуме. Затова сега ще сложа малко брашно на плота, за да ми е по-лесно разточването. По хлебарския способ, ето така напръскваме плота с брашно, посоляваме, както казват възрастните хора, и разточвам на кора. Всъщност, за да не стане прекалено голяма, ще трябва да я разрежа на две. Разточвам кора и от тази кора трябва да изрежа ромбчета. Тъй като тестото е лепкаво, набрашнявам ножа, за да не се развалят формичките. Излишното брашно го изтръсквам, доколкото това е възможно, за да не прегори в олиото, и по няколко слагам в тигана, за да се пържат. Виждате апетитните ни лукуме. И сега, хубаво е да знаете в температурата на пържене. Ако настроите фритюрника на 170 градуса, ще се получат чудесни. В случая аз загрявам котлона на 3/4 от мощността и това е приблизителната температура, която имам нужда, за да се случат нещата. Сега обръщам, те започват да се надуват, после ги изваждаме и поръсваме с пудра захар или ги поднасяме с сирене. Аз предпочитам втория вариант. Вижте каква красота, колко добър аромат. Не знам дали може да е добър, но е силен. Изваждам с решетъчната лъжица и слагам върху салфетка. Продължавам по същия начин да си пържа тези вкусни лукуме, бухтички, както искате ги наречете. Това е
типичната етрополска закуска, лакомство. От време много правят хората и за празник, и за делник. Дори тези парченца, които не са перфектни като ромчета, ще ги изпържа. Какво пречи? Защо трябва пак да хъбя време да замесвам тесто? Тоест да го разточвам. Важното е да направим закуската. Ако сте пък перфекционисти, можете да си играете и с други формички. Това е оригинала. И сега, след като вече се отседиха, припомням, хубаво е всяко едно десетено пържено изделие за кратко да стои върху салфетка. Какво се случва? Ако престои по-дълго, от топлината, която имаме, и чинията, се получава конденс, влага. И вече хрупкавата бухтичка или лукуме не е хрупкава, а това не трябва да се случва. Сега трябва да си взема чиния, за да ги прехвърля и да ги наръся щедро с пудра захар. По традиция, в края на видеото посочвам всички продукти, за да е по-лесно. Ако не, има линк, натискате и отивате на сайта, където са публикувани и други вкусоти, не само от етрополската кухня. И сега ще поръся щедро с пудра захар. Може да се поднесат с мед, а някога поднасяли с петмес или с маджун. Тогава не е имало захар и освен с пчелен мед, с тези две неща са си подслаждали бухтичките. Вижте сега как в Етрополе на празника на града направихме тази прекрасна закуска. И така, започваме първо С ръкавици. с ръкавици. Така, слагаме Сода. Винаги една чайна лъжичка се слага да се загаси. Много е лесна рецептата и много лесно се помни, защото всичко е по едно. Едно. След това оцет. С винени оцет установих става по-добре, колкото с ябълковия. Само да не е фалшив. И като сложите содата с оцета, само разбърквате. След това слагаме една лъжичка сол, защото трябва да има и вкус. И местните веднага ми споделиха, че тези лукумки ги правили с саламурата от сиренето, освен с кисело мляко, стават още по-вкусни, т.е. нищо не се изхвърля. Ами ние сме научени на икономия. А пък ние на разхищение. Но все пак. Големите шефове виждаш, казват 2 телета и са готови. Да. Слагаме сол и след това кисело мляко, една кофичка. Една кофичка кисело мляко. Колко по-масличка, по-добре. Точно това исках да кажа, усетих, че когато е с по-висок процент масленост, ще стане и по-добре. И сега лекичко разбъркваме содата, солта и киселото мляко. Да, това е много важно да се обърка. Да се обърка, за да може содата да обхване всичкото кисело мляко и да чукне лекичко. Да, ето я, кашичката. Ето, получиха се вече шупричките, които са на млякото. И сега започваме лека по лека да прибавяме брашно. Да. Значи, може да се направи и по обратния начин. Смисъл, да се направи брашното, да се сложи, да се направи кладенче и да се изсипе киселото мляко с содата и солта. Така. Но повече брашно се разхищава по този начин. А като се добавя така, усещаш в кой момент брашното ти е достатъчно и не разхищаваш повече брашното.